Здравейте! Ето ни отново във втората част на предаването Извън шаблона и имам удоволствието да ви представя нашия гост, доцент Борислав Трайков. Според мен е един от най-големите експерти по автомобили и двигатели в България и ще ви кажа защо и по нови технологии с автомобилите. Трето място имаше на студентското състезание за електромобили в Холандия преди около 10-на години. И това беше гордост и за университета, гордост за България. Много световни отбори, които се готвиха за това състезание, бяха класирани сред българите. Здравейте, доцент Трайков. Здравейте, господин Попов. Ще направя малка корекция на това, което казахте. Истина е, разбира се. Но отбора на Техническия университет заемаше второ място. Второ място като електромобил и второ място като първия водороден автомобил с горивна клетка. Това е създанието Шалико Маратон, където участват всички европейски държави. И аз съм горд, че наистина първият водороден автомобил в България го направиха студентите от Техническия университет. От ваше ръководство? Аз съм скромен. За това аз го казвам. И добре, че сгреших да го обясните по-подробно. И така нататък. И нека да поговорим за автомобилите на бъдещето. И за автомобилите, които са сега, нали, последните технологии, защото когато има иновация и се появяват нови технологии, като електромобили, водородни автомобили, има ефекта на попътния вятър. Издуват се платната и старите технологии стават по-добри. Така че започнете с новите технологии, електромобили, които са на батерии, автобуси, да, на кондензатори. Да. С удоволствие, тъй като това е една актуална тема, в която аз съм въвлечен доста сериозно през последните години. Идеята е, че човечеството наистина, аз малко съм скептик към това, неговото влияние върху климата, подчертавам върху климата, защото върху някои локални явление, то е доста сериозно влияе. Но така или иначе, аз съм скептик не по принцип, а към определените мерки. И това го показва живота напоследък, че ето сега горските пожари в Канада, по данните на Световната организация, са отделили 160 милиона тона въглерод под формата на въглероден диоксид, и който пълзи към Европа, вече се усеща, т.е. Атлантически океан не може да го спре. Европа в това отношение има само 7% от общото население на Земята, 9% е приносът и в газовете, които водят до климатични проблеми, но мерките, които тя прилага, са изключително строги. Считам, и това е доказано от историята, че една иновация, за да се реализира, трябва да има условия икономически и технологични. Още Леонардо е направил идеята за вертолет, Жюлен Верн за пътуване до Луната, но това стана много по-късно. Истината е, че в транспортния сектор се отделят около 25% от въглеродния двуокис и другите газове, и поради това въпросът за електромобилността е доста актуален. Две са технологиите, които се използват за електромобилност. Едната е батерийна. При нея енергията за движение на превозното средство се съхранява в батерия на борда на превозното средство. Щом се изчерпи енергията на батерията, тя трябва да бъде заредена. Един добър вариант, който е и масов в момента, са хибридните батерийни автомобили, електромобили, които освен електродвигатели и батерии имат и двигател с вътрешно горене. Така че този проблем, известен като безпокойство за пробег, при тях не съществува, тъй като двигателят с вътрешно горене, когато е необходимо, зарежда батерията и автомобилът продължава да се движи на електрическа енергия. Втората, или би казал третата, е водородната технология, при която отново се използва електрическа енергия, само че тя се добива на борда на превозното средство чрез водород. Искам да подчертая, че тук не става въпрос за горене на водород, а реакцията е електрохимична, т.е. нямаме отпадъчни продукти като сажди и въглероден двуокис и така нататък. Изключително чиста технология, резултатът е само малко вода и топлина.
Сега, далеч сме от мисълта, вие започнахте с това, което е много ценно, че да се експонира, преекспонира една от технологиите е грешка. Всяко от тях си има добри и лоши страни, и слаби страни, не лоши, така че трябва да бъде използвана там, където и тя е по-добра. Какво е положението в момента? Основно се правят електромобили на базата на батерийната технология. В момента в света има над 26 милиона батерийни електромобила, като половината са в Китай. За сведение, тези, които са на водород, са от порядъка на 72 хиляди. Т.е. виждате каква е огромна разликата. Кои са причините? И аз ще изтъкна тези, които са така очевидни, а след това може би малко по-детайлно. Първата причина е, че електромобилите са на батерия са доста по-евтини. И в България цената на един електромобил от проекта на 40, 60, 70 хиляди лева. Най-масовият електромобил в България, автомобилите модела Тесла, се предлага на проекта на 200, на 130, 200 хиляди. Което е доста висока цена. Пробега обаче на тези автомобили е от 160 до 220, максимум 400 км, което е нещо нетипично. Много хора не могат да се съгласят с него, но за града то е достатъчно добро. България има около 8000, над 8500 батерийни електромобила. 32 000 са плагин, тези, които са хибридни автомобили. И за, може би интересно, само един водороден автомобил. Тоест за тези 10 години, за които ви казахте, от автомобилчето, което направихме ние, до сега, успехът е само един брой водороден автомобил, за разлика от електрически. Какъв пробег има той? 600 км. 600 км с едно зареждане? С едно зареждане и зареждането от пробега на 3 до 5 минути. А колко струва водорода? Който? Този, който се закупи в момента, то е едно, няма да казвам марката, разбира се, знам, че това не е разрешено, но то е с почти пълното ниво на обзавеждане. Цената му е 174 000 лева. А от Европа ли е? Не, то е азиатски автомобил. Добре, това смятам, че няма да е реклама, ако го кажа. Две са марките, които са така популярни, реално произвеждани в света. Да ги загатнеме само, да не. Добре, да ги загатнеме. Ще им кажа техните търговски наименования Nexo и Mirai. Добре. Да кажем на нашите зрители, че и те могат да бъдат част от предаването Извън шаблона, като влезат на Facebook страницата на телевизия Скат, както и в групата, която е посетена на предаването. Там може да задавате вашите въпроси, както и да изказвате мненията по темите, които дискутираме в студиото. Попитахме изкуствения интелект ChatGPT какви ще са автомобилите на бъдещето и той ни отговаря, че автомобилите на бъдещето се очаква да бъдат значително променени в сравнение с тези, които ползваме днес. Електрически автомобили, развитието на електромобилите продължава да бъде основна насока в индустрията. Те са по-екологични, с по-малко или без емисии и са все по-достъпни и с по-голям капацитет на батерията. Свързано с интернет, автомобилите на бъдещето ще бъдат все по-свързани с интернет и други устройства. Това ще позволи и на потребителите да се възползват от услуги като навигация в реално време, дистанционно управление и информация за трафика. Освен това, автомобилите ще бъдат взаимодействащи с инфраструктурата и други автомобили, което ще подобри безопасността и ефективността на пътуването. Вашия коментар. Ами и така е. Така ще бъде, само че това, за което говорите, бих казал надстройката на цялата транспортна система. Това, което ще движи автомобилите или това, което ще движи природните средства, си остават двигателите. И разбира се, там изкуственият интелект е отчел правилно, че може би ще бъдат основно батерийни. Но аз разчитам и на водородните автомобили по няколко причини. Чисто екологично, произвеждането на един батериен електромобил не е толкова чисто. За 1 киловатт час акумулаторна батерия се отделят 160 килограма
въглероден диоксид. А колко киловата са батериите средно в автомобили? Средно 50, 60, 70 киловата. Колко се отделя, драги зрители? Това значи, а утилизацията, точно... преработката на тези батерии? Изключително трудна, почти невъзможна. Колко е живота, доцент Райков, на тези батерии в цикли? В момента в цикли са около 1500, но се казва, че до 100 000 км се гарантира пробег. 1500 цикъла. И вероятно могат да бъдат, някой ги дават, аз съм чел и до 6000, но ако се използва по-малък капацитет на батерията, не се разрежда под 20% и не се зарежда над 80%. Да, но тогава експлоатацията става друга. А да ви попитам все пак за друг вид транспорт, който ние му се радваме в София, това са електробусите, които са на суперкондензатори. Това не може и тази технология да се приложи за автомобилите? Бих казал, че не може, защото пробега е доста по-ограничен. Утре или суперкондензаторите са едно много, много добро решение, тъй като те могат да запасат огромно количество енергия за много кратко време, както виждате. Те спират на определени места в София, вдигат пантографа и се зареждат за, може би, 10-15 минути, айде 30 минути. Това е сериозно преимущество. Но технологията на ултраконденсаторите все още не е така развита, както да речем, на батериите. Литиоионните батерии имат много вече високо ниво на... Да ви попитам нещо. Нека да сравним две коли. Моята кола и на мой приятел. Мой приятел има mild хибрид. Аз имам обикновен автомобил с еднакви размери и килограми. Неговия хибрид харчи повече на градско и междуградско каране, отколкото мой автомобил. Ако двигателите са една технология, кой е по-екологичен, хибрида или моя, който не е хибрид? Значи, отново се връщаме на темата за целесообразността и там, където преимуществата на едната система са по-големи, тя да се използва. Първо, аз не съм фен на майл хибрид. Майл хибрида значи само лесно стартиране. Истинският хибрид, който може да осигури около 60-80 км само с батерия, при това една скорост добра, 60-70-80 км в час, е идеален за града. За тези малки провези, които се правят в града, при тези чести спирания, когато може да се осъществи рекуперация на енергията. Аз пак няма да кажа каква марка, но аз използвам хибрид. И той в момента не го карам никак цивилно, карам си го както си карам. 5,5-5,7 е разходът на бензин в града. Извън града, естествено, той си става обикновен бензинов автомобил, защото много малко, много рядко са условията, при които може да се получи рекуперация. И колко харчите извън града? 7-8. 7-8. 7-8. Значи един добър дизелов автомобил ще харчи по-малко от вашия автомобил и ще бъде извън града и... по-екологичен евентуално свият. Отричаме ги дизеловите автомобили. Ние отричаме всичко, защото решенията в енергетиката са политически. Това не са... Тези решения не се взимат от инженери. Инженерът е човек като футболиста. Винаги е инженер, футболиста винаги тренира. Той не е някакъв теоретик. И от тази гледна точка ние страдаме, че взимат други икономисти, филолози, политолози. Те взимат решенията, за съжаление. Сега вижте, decision makerите, тези, които вземат решение, наистина са управниците, но в крайна сметка те до някъде се базират, разбира се, и на инженерните решения. Това може би, което ще представлява интерес за аудиторията, е, че големи фирми, като Toyota, мога да го кажа BMW и Mercedes, за да запазят своите добре развити автомобилни индустрии, заводите си с всичко в тях, роботизация, автоматизация и така нататък, работят усилено за използването на водорода в обикновен двигател с течно горене. Това е решението, да. Не бих казал, че е решението, защото при горенето на водорода в двигателя се отделят азотни окиси и други неща, докато при водорода е абсолютно чиста и при електромобилите технологията е абсолютно чиста. Но така или иначе, това ще запази тези мощности, които съществуват, а също така ще повлияе екологично. А не е ли опасен този водород? Вижте, когато започнах се занимавам с водород, много се притеснявах. Най-вече за това, защото бяха студенти, които работят. Водорода има много лоши качества по отношение на взривоопасност. Той от 4 до 95% съотношение въздух-водород експлодира. Mm-hmm. Но той е около 7 пъти по-лек от въздуха и страшно бързо се разсеява. Не е опасен, ако е отворено пространството,
Ако е затворено, тогава вече възниква риск. И да речеме това, което в момента малко се занимавам, са тези сервизи, в които ще се сервизират водородни автомобили. При тях се поставят и неопределени, доста лесни за реализиране изисквания, с сензори, които обаче са доста скъпи, защото трябва да хване 3-4% съдържание на водород, нали, което е доста трудно, но с едни клапи, с едни отворени пространства, въобще не представляват никакъв проблем. Попитахме изкуствен интелект, чат GPT, надежни ли са електрическите автомобили, и той ни отговаря, че електрическите автомобили се считат за надежди и със сравнително малко, по-малко проблеми. Ето някои от основните предимства и характеристики. Електрическите автомобили имат по-малко движещи се части. Това означава, че има по-малко компоненти, които могат да се износят или проведрят. Например, електрически автомобили нямат скъпи и сложни двигатели с вътрешно горене, съединител или скоростна кутия, по-малко поддръжка. Електрическите автомобили изискват по-малко поддръжка. Някои от тези автомобили имат нужда от смяна на масло, филтри или запалване. Също така, те имат по-малко рискове от изтичане на течности или повреди на трансмисията. И въпреки тези предимства, важно е да отбележим, че някои електрически автомобили все още имат ограничен пробег и време за зареждане, което може да бъде предизвикателство за някои потребители. Също така, инфраструктурата за зареждане все още се развива и може да създаде предизвикателства за някои потребители. Въпреки това, технологичния напредък и нарастващата популярност на електрическите автомобили означават, че тези предизвикателства се преодоляват бързо. Всъщност, наистина, надежни ли са? И в България готови ли сме за електрически автомобили? Има ли достатъчно места, на които могат да бъдат заредени дори в малките населени места? На първият въпрос за надежността на електрическите автомобили, категорично да. Изключени са доста много механизми, които искат поддръжка. И го казахте, т.е. изкуствен интелект доказа, това са трансмисии, разбира се, т.е. има кормилно управление, но трансмисии, такива неща изчезват. Спирачната система е значително по-облегчена, защото голяма част от спиранията, служебните, така да ги нарека, се реализират с рекуперация на енергия. Т.е. няма износване на накладки, няма съединители за подмяна с фрикцион. Така че в това отношение наистина единственото, което се мисля, е да речем филтри на купето и на купето и на някои други елементи. И това е. Сега, истината е, че някои от двигателите, електродвигателите са с водно охлаждане, но това не е проблем, тъй като там няма високи температури. А в България готови ли сме за това нещо? И в България сме готови за всяко нещо и за нищо не сме готови, ако трябва да бъда точен. Тези автомобили, които се експлоатират от 8500 автомобила, се обслужват сравнително лесно и никакви проблеми. Проблема е идва от доставката на резервни части. В някои случаи резервните части са трудни за доставяне. А иначе, като, как да кажа, труд, като сервизи, не е проблем. Има ги. Още повече бих казал, че диагностиката тук е по-лесна. Нали, самата система си има, самия автомобил си има система за диагностика, която поддържа, примерно, battery management система или нещо друго, което си следи. Така че не е нужно да се четат кодове, да се свързват уреди към автомобила. Има, но не толкова сериозно. Сега, за другото, което казахте, за зареждането, за зарядните станции, едно от нещата, които даде тласък на батерийните електромобили, е именно наличието, серви, така да се каже, на зарядна инфраструктура. Всеки човек си мисли, че имайки контакт вкъщи, ще се зареди автомобил. Първо, времето за зареждане на автомобилите, електромобилите, ако искаме да запазим батерията, е 6-8 часа. Това, за което преди малко стана дума, бързото зареждане, то, така да се каже, поврежда батерията, т.е. деградира по-бързо. Непълното зареждане също. Непълното зареждане също. И в момента са два вида са станциите. Едните са за бързо зареждане 350 кВт, другите 150 и третите, най-малките. Но при бързото зареждане батерията доста сериозно се влошава състоянието. Другото нещо, аз казах 150 кВт.
Представете си един 20-етажен блок. В един апартамент имате инсталирани не повече от 15 кВт. Хладилник, бойлер. Много е, много е. 15. Ако има парно отопление, нали, да, и има топла вода, средната мощност е под 2 кВт. Аз нарочно малко засилвам нещата. Значи в един такъв блок, ако имате 10 автомобила електрически, искате да ги заредите по 150 кВт. Просто няма да издържи мрежата. Абсолютно. И вие отговорихте на един въпрос, защото аз усещам, че тази технология не е дошла още като за масово използване, а всъщност тя се предлага, а може би, понеже съм фен на световната конспирация, това ще предизвика следващата криза. Всеки, когато купи, иска да я включи и веднага цената на ток и без това затваряме мощностите, които са въглишните, атомните, и оставяме на фотоволтаици и на перки да жаргонаме. Не, фотоволтаици, вижте. И оставя гледна точка, нали? Това означава, че може да караме електромобили лятото, ако си имаме собствени панели, живеем. Че, позволете ми да кажа, че вейтата в България са не повече от 20%, от които голямата част над 15% се дължат на ВЕЦ-ове. Значи вятърни и соларни централи са общо взето малко. Сега имаме нови проекти за мегаватови мощности. Проекти, да. Да, които проекти, ще известят Марица. Проекти, да. Но тук това, което също би трябвало да се каже, че ние говорим за зелен транспорт. Зелен транспорт за електромобилите не, защото те консумират енергия от микса. И другото, имат голям въглероден отпечатък. Ние изчистваме градовете за сметка на природата, която унищожаваме, да ровим лити и други такива неща. И за финал попитахме изкуствен интелект чат GPT. Всъщност в България готовили сме за електрически електромобили и то ни отговаря, че инсталацията на достъпен брой и удобно разположени зарядни станции е важен аспект за успешно внедряване на електрическите автомобили. В България все още има нужда от повече зарядни станции, особено на обществени места, магистрали и големи градове. Цената на електрическите автомобили все още е по-висока в сравнение с автомобилите с вътрешно горене. Въпреки това се наблюдава намаляване на цените и повишаване на личността на електрически автомобили на българския пазар. Осигуряването на финансови стимули и субсидии може да помогне за повишаване на достъпността на електрическите автомобили. Въпреки предизвикателствата, правителството и бизнесът в България вземат мерки за насърчаване на електромобилите, включително финансови стимули за покупка и инсталация на зарядни станции. Обобщение на разговора, който днес проведохте. Нека да кажа, какви са финансовите стимули. Добре, много ви благодаря за този коментар, а ние в третата част очаквайте актуалния коментар на професор Георги Илинчев Попов, какво се случва в България и по света, отговорите на тези въпроси само след кратките новини.